Ideja akumulatora stoji na 700 lira. Ideja od Bulgarije ne može praviti. Davam za zajavke na od Sofije, treba da se получавам размерку, какво до колко да получава. Така иска. Това е моторен и свеж. Това е 1300 лева. Акумулатор, ако поръчка дава 600 лева. Поръчка, поръчка иска. Тя се чека, че акумулатор не уйдуйства. Ако Турция ще взима, се стактува на 3000 лева. Такава модел има. А за колко би продал мотора, евентуално? Мотора е 1300 лева с магазина.